при малките деца знаеме навсякъде прилагането с поне 2 часа в детската градина. Само че има разлика между децата, които са на 4, има разлика между децата, които са на 6, да кажем, или почти на 7. Тоест, това, което се получава, е един двуфазен циркаден ритъм, в който детето практически вечерта не е достатъчно изморено, за да си регне на време. Защото си е набавил, си е компенсирал достатъчното количество сън, което му трябва. И разбира се, това е нещо, което смятам, че по никакъв начин няма да може да бъде преодоляно във времето, но реално това не отговаря на нуждите, което има детето. Ако ние искаме то да си ляга по-рано и да има повече нощен сън, то ние няма как да му даваме по 2 часа сън практически на сила, те и по-големите деца не спят, и ние да очакваме, че това дете ще заспива по-рано.